Здравейте, фенове на Старкрафта! В тази игра ще видим два грандмастера, игращи един срещу друг. В долния ляв ъгъл имаме Фейст и в горния десен ъгъл с червения зърк имаме Бул, Ейсър Бул. Това ще е една много интересна игра. Да, какво да кажа, проиграчи. Ще видим точно каква играят, както виждаме Протоса. Пуска пилона, едно невероятно позиционира, както виждате до момента. Ще дам само на юнитс, да. Така. От тук много добро позициониране на този пилон, както виждате, поне за него договоря. От тук той може да направи Forge, Gateway, един пилон и същевременно просто съвършено позициониране. Просто много добро. В същото време те имат почти еднакъв брой нали, работници. Както виждаме, те интересното, че не скаутват на девятка или на 14-ка. Поне Зерга не скаутва, той е добре, по-малко има нужда да скаутна, разбира се, заради неговите оверворди, но примерно, ако той беше на 6 по Зерга, до сега просто ще да има огромни проблеми. Не знам защо те не скаутват, това наистина дава предимство на Протоса, смисъл да е с равна економика като Зърга. Както виждате, той взима малко минерали и ще пусне една база тук. Също време той праща работника вече да скаутва, но от тази позиция, ако той беше на 6 пул, до момента вече ще да има зерглини и Протоса ще е един голям проблем. В момента ще да има супер много зерглини в неговата база, да бяха наляво надясно и той ще трябваше да ги задържа. Също време продължава да са с еднакъв брой работници. Да, той стана с един работник по-малко, защото си пусна спавинг пул, пуска си газ, за да развие спида на зерклините, евентуално ако има някаква агресия от страна на Протоса. В същото време той праща работника си да скаутва. Сега ще видим каква информация ще успее да вземе Фист. Вижда хатчерето, вижда втора база, това е всичко, което му трябва. От тук нататък той праща между тук долу и горе, за да разбере дали има трета. Това ще му даде възможност да разбере дали ще има агресия от страна на Зърга. Когато Зърга е на две бази, това означава агресия на приблизително 8-та минута. 8-ма минута, 8:30, приблизително там трябва да се подготвят за атака от страна на Зърга. Ако има три бази, приблизително атаката с Хидри или Рочове е около 12-та минута. С сапорт може би от малко зърглини. От тук той си е пуснал вече канон с Gateway, перфектно пазена стена, какво ще има и малък процеп тук, колкото да минат манички единици. Същото време, нека да видим какво прави и Зерка. Той праща 4 зерклини, за да убие този скаут работник. Същото време той е позиционирал добре оверлордите, както виждате, позиционира над втора, трета, за да вижда евентуално движение от просто също им сега в момента какво вижда. Той вижда точно това уръдие и това, той не иска да влиза да скаута явно. В същото време Протоса продължава да си трупа газ, има 16 работника както си трябвало. Тук трансфира работници на тази линия, той пуска пилон, извинявам се, и тук както виждаме, този работник още скаута да види дали има база. В същото време, вижте каква умна игра, просто убива работника и веднага пуска трета база. От тук Протоса се мисля, че ще има атака срещу него примерно на две бази. Той за това си пуска Void Railway. Void Railway е много силен срещу Рочове, защото просто Рочовете не могат да бият по въздуха, естествено. В същото време виждаме 4 зърглина, които просто се опитват, нали. Не, те влизат в базата, за да хем да могат да скаутнат. В същото време в момента просто си има зърглини в базата си. Той ги пуска, тук той дърпа няколко работници от неговата минерал линия. Той забавя неговата економика. В същото време просто са, сега ще им какво ще пусне от Старгейта. Това е Void Ray, хронобуснат. Значи той си мисли, че ще има атака. От тук зерглините продължават да се танцуват. Unit Lost. Имаме приблизително почти еднакъв. Тук има с 40 ресурс. Когато умрат те скучета, вече ще се изравни. Ще успеят ли да убият един? Оу, убиха един работник. Вече са спидлинги. Те опитват да убиват още работници. Тук вече идва едно сентри, което ще ги разчисти като цяло.
и те успяха да вземат още един работник. Значи минералите дръпнаха с 100 ресурса, от тук той тръгва с воя дрея да би по неговите оверлорди. Това не стана, ще е огромно, оверлорда просто пада, този воя дрея се чарджва с всяка атака, която прави тук, и ресурсите изгубени се изравняват. Той не вижда този оверлорд, този. В същото време той отива към неговата база, да видим какво ще направи. Той отива да скаутне, той си дърпа оверлорд и тук двата оверлорда му пускат крип, за да могат да съединят двете бази. Тук кралицата евентуално ще добави крип тумор, така че няма нужда да, нали, да спри два тумора. Това е много добра игра от страна на Зърга. И тук той стреля, за да спре тумора, и атакува по оверлорда. Оверлорда впада, изгуби още един оверлорд. Тук вече минералите, които са изгубени, са в предимство на Протус. В същото време тук имаме две сентрета, които пушват той скаут развитието всъщност на роботика от страна на Протуса. В същото време тези две кралици ще пренесат този войдрей с три убийства на оверлорд да се отдръпне. Той беше supply блокнал Зърга, в същото време той си пуска трета база. Оу, тук имаме вече хидралиски, които излизат. Ще може ли Протуса да реагира на това със спид? Те ще се движат по-бързо, 25% извън крипа. От тук той прави обзорвър, за да скаутни противника. В същото време този оверлорд си прави каквото си иска в базата на Протуса. Къде се намира този войдрей? Преди малко го видях. Ето го, с трети убийства, той сега ще гони този оверлорд или тяж в базата му, за да се опита да го би. Почти отново ще се плай блок на Зърга. Ако успее да уби още един оверлорд, от тук той вижда, че ще може да изгуби още един оверлорд, затова дърпа и този оверлорд. Вече този войдрей с 4 убийства. Тук вече имаме заплашителен брой от хири. Няма плюс едно атака. От тук центрата са с плюс едно атака. Но броя 5 центрата, един залог, също е една огромна количество от армия. Тук имаме две кули, малко работници. Ще може ли той да защити атаката от страна на Зърга? Просто виждаме едно огромно количество хидри. В същото време той прави първия си колосус, който още не е завършен. Той прави перфектен форсфилд. Тук малко оверекстенд да пуска още инфилд, който е толкова добър. В същото време той успява да се дръща с фотона върчат до страна на Нексуса. Зърга почва да губи наистина на огромно количество единици. В същото време той направи форсфилд. От тук вече първият колосус излиза. Ще успее ли един колосус да държи това голямо количество от хидри? Тук плюс едно защита, ще канцел ли тоя апдейт? Не! Не, той го изгуби заедно с форджа си. Ще умре ли този колосус? Тази кула бие, той дърпа колосуса си назад и хидрите постепенно умират. Това просто е абсурдно. Той дърпа работници от минерал линията и той успява да задържи до момента. Загубите са предимство на Протуса. Зърга изгубва огромно количество армия. Тук той решава да харесва този експанжен на Протуса. От тук той продължава да стреля и с три хидри изгубва още една хидри срещу Зелот. От тук той ще се опитва да убива работници и да намали икономиката на Протуса. От тук вече идва този колосус. Втори колосус излиза отзаде. Ще успее ли да задържи и още хидри идват? Единия колосус е на малко, той има 5 вече сентрите, запушва едната хидра. От тук идват още хидри с още зерглини, ще успее ли да задържи въпроса? От тук Зърга ще успее да заогради армията на Протуса. Това ще е финална битка за тази база. Ще успее ли Зърга да дръпне с икономиките или Протуса ще успее да задържи тази атака на Зърга? В същото време имаме супер много зерглини, които ще се опитат да промъкнат в базата, но не. Те се отказват и тръгват и убиват един колосус. Ще успее ли този колосус да бъде свален? Не! Отзади той трупва убийства, става с 11 убийства. Ще успее ли Бул да пробие защитата? Не, не успява. Тези форсфилдове са го принудили да се върне назад. Той решава да нападне главната база, но тук има още един колосус с кула. Така че той се отказва в агресия в страната, в главната база. От тук виждаме Войдрей, който е позициониран и още не вижда базата на Зърга. Може би ще бъде пратен. От тук, както виждаме, той е трансфера още работници, не прави допълнителна армия поне дни до момента. От тук Протус е в една добра позиция, има доста огромна армия. Той прави форсин, варпин на сталкери, както виждаме. Едно огромно количество старка. Оо, той си прави спар, затова не се прави армия. Той ще прави
Както виждате, ще прави металиски. Ще видим, просто са виждали за това. Не, той не знае за металиските от тук. Прави атака върху хачерито с един Void Ray. В същото време Зерга няма с какво защити и той се връща хидрите принудително. В същото време това отдава време. Още два колоса се присъединят към тази армия. И от тук Протосът ще нападна. Той вижда, че има много малко количество на армия. И какво ще направи в същото време? Той пуска един работник да... ще строи, предполагам, пилон. Значи Протосът тръгва в атака с плюс едно атака. От тук той прави плюс две атака. Блинка се е завършил. Какво виждаме от страна Зърга? О, виждаме металиски. Ще има ли достатъчно сталкери да защитва това? Да, май ще има достатъчно сталкери, както виждаме. Ще успее ли обаче да се справи срещу металиските? Това е въпросът. Тук си е пратил Mothership Core заедно с армията. Ще успее ли да се задържи това? В същото време хидрите седят пред главната му база. Има един колосос, който пази с плюс 2 атака. От тук той дърпа своите работници. Тук дава атака със своите сталкери да уби малко от работниците, ги остава. Много интересно решение от страна на Протоса. От тук металиските почват да умират, количеството на сталкери е почти равно. В такъв случай не бих казал, че металиските са толкова ефективни. Какво прави Зърка? Той се отказва. Ще имаме ли трейд на бази? От тук Протос си се позиционирал точно на атака пред базата на Зърга, а Зърга ще напада в тази позиция. Той вижда, че има колосос, дърпа хитрите на време, от тук праща цялата армия от металиски, той вижда, че няма противовъздушна отбрана, от тук той чупи кулите, фокусира изцяло върху кулите и сентритата, от тук той ще може да нападне, той чупи този колосос заедно с металиските. Същото време имаме невероятно разделение на армията от страна на Протоса, той разделя цялата си армия между всичките бази на Зърга. Вижди какво страхотно разделение, той избива абсолютно всичко. В същото време металистките просто разбиват цялата економиката в Nature of Expansion с хидрите. От тук той влиза в главната база, той отива на третата да разби економиката на Протоса. В същото време той е просто всичките сталкери са толкова добре разделени, те убива абсолютно всички. Едните сталкери бият поспара, другите убиват работниците и фокусират върху леера. От тук той праща двата зелата в последната база на Зърга. Какво ще се получи? От тук металистките са с един заплашително. Един запушителен брой, от тук той прави още уръдия около своята база, той не прави в тази част, не знам защо всъщност, но той ще може да харесва тази минерал линия. В същото време металиските убиват няколко сталкера, сталкерите се връщат около кулите, от тук той няма да може да навлезе на толкова кули. Много интересен на позиция, но тук той не може да защити този Nexus от тази страна, има няколко сталкера. В същото време той праща двата зелота да бият по базата на Зърга. От тук хидрите успяват да чупят в базата. В същото време армията напротив се свършва с колосите. Тези хидри просто ги отписваме от играта. В същото време металистките продължават да харасват минерал линията с надеждата, че ще може да се справи срещу тези сталкери. Той напада, пуска си форсфилда срещу металистките. От тук той ще почва да губи тази армия. Той си мисли, че това е цялата армия на Протоса, но всъщност имаме... О, не, имаме още сталкери! Още сталкери, които биха лесно се справили срещу металиски. В същото време тук двата зелота е с 5 кила и то си има 5 кила. Това е просто ужасно. 6 кила, 7 кила, ужас. Той просто разбива цялата економика. Тук убиват още един работник. Ужас. В същото време убива един колосос, остава двата на супер малко. От тук той има само едни работници, няма никаква економика Протоса, но ще успее ли да защити това? Да, ще успее. Има прекалено голямо количество сталкери, които си почиват до момента. Той хронобуства и един феникс ще излезе ли втория? Не, той ще щупи пилоните и няма да има феникси, с които да се справят с металистките. Този феникс няма да бъде късанът. Но тук загубите са в предимството на Протоса и той успява да си прави работници, базата му работи. Тук той прави, Зерга прави още две бази, позиционирането му е много добро, както виждате. Зелотите, работника, Warprisma, пилона, тези сталкери и зелоти в същото време просто са много добра позиционирано. Ще успее ли този зелот да види тези работници? Предполагам, че ги е видял. Да, сигурно ги е видял. В същото време той се опитва да щупи този работещ и последен Nexus за Протоса. Оттам нататък той, ако танцува с тези металистки, може би да има някаква надежда срещу тези сталкери. Но сталкерите са просто много и неговите металистки той губи вече една. Да, сталкерите са наистина много.
Има и един феникс, който ще продължи да бие. Както виждате, Утрук губи още една металиска. Той губи базата си. Вече е скаутен с зелотите и той се предава. Това беше една невероятна игра. Виждате както малките неща имат значение. Това невероятно позициониране на този пилон над правилната атака на Протоса да не седи в своята база и правилната реакция да раздели абсолютно цялата си армия по всички бази и успяването да задържи тази минираща база, която успя време да си направи сталкери. Той можеше да си направи Cybernetic Score тук и да уарпне още сталкера и не знам това защо не го направи, можеше да го позиционира тук до кулите и оттам нататък ще да се справи още по-лесно с тези металиски. Но това е цяло негово решение, мога коментирам, той е Grand Master. Просто разделението между всичките тези бази беше страхотно, както виждате, и от тук Зърга нямаше какво точно с какво да се справи с тази наземна армия, с тези колосуси и толкова много сталкери. Този сталкер има 12 убийства, това просто е абсурдно. Този колосус с 18 убийства, този с 10 убийства, това е наистина едно огромно количество. Надявам се, че тази игра ви е харесала, подпишете се под канала ми, напишете коментари относно играта, да кажете какво мислите. Ако ви е наистина много харесало, може да ми подкрепите, като натиснете бутона Последвай ме или бутона Лайк. Ще се видим с вас следващия път!